Приятели, няма почивка за нас, наистина. Хора идват от стотици километри, но наистина знаят къде е мястото за лед крушки. Виждате за какво става въпрос. Един Opel за къси, дълги светлини. Тук вече сме му сложили къси, дълги, абсолютно всичко. Малко ще ви покажем. Ето тук един много интересен автомобил, който трябва да се преправят някои неща, но ще свършим работа перфектно за фолиране на фарове, фолиране, аудита и така минава един неделен ден при нас. Човек от Враца дошъл чак. Ето, редими крушки, дърла и така си минава деня. Хубав и спокоен ден, ние продължаваме. Да стига толкова за днес, вече сме към един. Нека да видим какво сме направили за 6 часа. Сваляне на броня, изхвърляне на старите ксенонови крушки D2S, слагане на LED, директен заместител, директно на инсталацията, без запалки, без абсолютно нищо. Най-силните крушки за дълги светлини 180 вата и най-силните галогенни крушки 180 вата. HB 4. Полирахме фаровете, виждате, станаха като нови. Ето и тук, ето и тук. И защитно фолио. До 7 години пълна гаранция. Крушки за задна скорост. Регулирахме фаровете перфектно и човека може да си кара съвсем спокойно. Това ни е около 10 автомобил днес, неделя. Вече сме към понеделник сутринта, но при нас няма почивка. И човека наистина е предоволен как стана. Благодаря ви, приятелчета, за доверието. Хубава и спокойна вечер ви желаем.